Това е стоката пристигна. Тука ли е буклука, бе? Чува се дали и на това не му извикам 112. Да, 12. Да. Хора, стоката от Nord Stream пристигна. Тук са инвиктите. Вече има инвикти. Не знам, като гледате това видео, може да са свършили. Ето го бобката с инвиктите. Те не знам какви са. Тия са 8.32. Има резервни върхове. Е, сега ще ви кажа как може да си спечелите инвикт. Е, това са резервните върхове за едно седмиците. Агресор, че? А, агресорите са тук като моя за щукарските въдици. Също така и ребелите са тук, хора. Единственото ново, което сме взели, е това е стандарта. Просто го взехме, за да го видим. Това за джигове, за риболов на силикони. И много, много утри. Много утри има, хора. Тази въдица успях да извада огромна бяла и огромна штука. А е лайтова и 2.10 е моята. Та е 4.18, която ти я прави топ универсал. Що моята 2.10 се справя с всичко, представям си 4.18 е мега яка. Има 4.18. Ето тук има и слендери за по 100 кинта. Много готини въдици стават и за ерия, и за кранкове, и за силикони. 1.5-9 грама. И тук вече съм прекалил малко. Поръчвам съм си прекалил. Прекалил съм. Нали? Aerial Snarp Shooter. Това е най-добрата въдица и с това са известни Nord Stream-ите. Показвали сме вия. Уникална въдица, последни бройки. Мисля, че взех всичките от Русия, където имаш. Запасил съм се и с Invict 3.15, която е по-универсалната акция от 1.7. Това предполагам, че ще изчезне за дни, докато смогна да обработя видеото и вече всичко ще е out. Сега ще ви кажа как може да спечелите един инвикт по избор. Или поне това, което е налично в момента, в който спечелите. Отивате на Fish Surfing, включвате апа, качвате снимка, хора. След което, понеже сте от България, тук излизат всички снимки, които са качили българи. Избираме една от вашите снимки и печелите въдица Invict. Няма да избирам аз снимката, ще говоря с собствениците от приложението, те да си харесат снимка и да изберат снимката. Така че си изтеглете приложението, има го за iOS и за Android, качете снимка в него и може да спечелите въдица Invict. Дали е 1.7, дали е 3.15, дали е 8.32 за штука, това вие го решавате и наличността съответно. Благодаря. Виж, отида да го видим сега. Не знаете ли той, че ти дръждане? Е, сега идвам от там. Yeah. Прави, прави. 3.70 златни. Много подарък от Twitch Fishing. Благодаря много за подаръка от Twitch Fishing и нямам търпение да изпробвам новите тъкани. Пожелавам ви успех в играта с въдицата, а аз пък от своя страна ще избера един, който ще спечели малък бокс по избор. Било то за штука, за бяла риба, за костур, за платени американки. Кутиите може да разгледате в сайта. Ето и е най-търсената въдица в България. Поради проста причина, че е на добра цена, много по-високо качество за цената си. Дори аз лових цяло лято с нея, докато се отгъсна и почнах да ловя с утрата, защото така или иначе първо идеята беше да направя един риболов, обаче ми пасна и ловях с нея. Мислех си, че само аз нещо съм се бъгнал, ама и тонката при положение, че има толкова скъпи въдици и си передаш и с неговата щукарка си тупа и с нея и бели и такова. Викам, вземи някоя по-хубава въдица от твоята, за какво виж си Invict-а. Кефи го, мятал му точ. Всеки с разбиранията си. Той има 20 на бройки. Как 20, бе, брат? 30, 50, 60, явиш други кашони. Сега ще направя сетове с някой от инвиктите. Ареали съм поръчал много за платените пастърви. Ареалчите съм надънил яко, хора. Има втори кашон 1.7, намерихме втори кашон 1.7. Така че има. А, има нещо много интересно, което на мен много ми ме грабна. Навигатора. А, дето съм офърлил толкова. 3.14. 3.14 път не го поръчвам. Не. Да. Я. Само от 1.5 до 9. А, от 1.5 до 9 си е силикона джийка. Да се надяваме, този искрено се надявам да е с плътен връх. Оу, беби. Той го нацелихме. Е, да, това ще е яко, хора. Навигаторче има и с плътен, и с куг връх. Ето ви ултра лайт или лайт за джик. Тая въдица е много добра. Мислих да си взимам Ultra 3.14 за мен, обаче ще си взема навигаторче. Защото утрата е повече за воблери, въпреки че видяхме, че се справят доста добре и с силикони. Ау! Гледай го това.
Това е жилка, братле. А? Да. Да, го натисна. Не тисни го, бе, бобка. О, да. Да, хъс, злоба, щупи лампата. Флагманчето, хора, е една въичка, която е за 130 кинта, а изглежда доста прилично, доста лека и балансирана. На FIFO Fishing дадох такава да я тества. Ще видим той какво ще каже. Неговата е штукарката, а по-скоро универсално лайт, че съм взел такава акция. Да, стегна, но въичката е много прилична за цената си. За 130 кинта е наистина уникално прачле. Със сигурност ще взема още от нея. Рева, както каза един клиент, ето ни прави печатните материали и негова всъщност е идеята за пепелниците, защото той си купи така, вика, тая въдица трябва да й дигнете цената. Не, ребело е нещо доста добро за парите си, е уникална въдица за штука, лових с нея. Разпери и штуки. Уу, това е някаква брутал акция, бе, брат. Чай штукари е това. Аз ловя с ребел и смея да твърдя, че това е наистина една уникална въдица. С този строй, това качество направо е убият за штуки. Най-евтината от серията Twitch Special, но на нищо не отстъпва на другите по-скъпи въдици. Имах късмета да я тествам за разпер, за штука, имам над 15 излета с нея и съм свръхдоволен. Ето го агресора, това е акцията, която ползвам аз, S28, има и 10-35. За мен тази акция е перфектната акция, защото може да си водите както при мамки от 5 грама, така да мятате и при мамки от 30 грама без никакъв проблем. Тази въдица е с фаст строй, няма проблем да мята и по-тежки при мамки от посоченото в акцията си, но аз не прекалявам, мятам до 30 грама с нея. Ковеги безобразно и имате контрол на тривит. Става и за джик, въпреки че е предназначена за Twitch. Това, което се случи на острова с Кисьовски, което ще видите в клипа, той беше с въдица 10.42, обаче върха и беше мек. Води се штукарка, но с мек връх и една штука му удря 5 пъти, не успя да я засече, поведе я и града. Направо му се ревеше, защото щеше си щупи личния рекорд с тази штука на острова на прасетата. Постава на следващия ден, му дава моя агресор. Аз лова с ребела, 2 штуки и си чупи личния рекорд. 2 штуки, 2 удара, 2 засечки, брутални. Безкомпромисна е тая въдица в засечката на штука. Пробива им пъста от първия път, като ги изчаткат. И познайте с каква въдица е Иво днес. Дано да има някаква 10-20 лайтърска акция. 4.18! Е, това е за мене! Штукарка за лайтери! Кой е? Кой е? Гледай, чакай, стой. Леко ще чупиш лампата. Пребиване. Еми, хард штукарка. Май ще ставам штукар. Ама лайт штукар. Вече има и всичките клатушки на Nord Stream. Само трябва да доредим и абсолютно всичко, което виждате на Nord Stream. Сега ще попълним липсите. Абсолютно всички цветове, модели и грамажи са тук. Айде покажи един бяч. Стига, бе. Да. Дай друг да видя какво е. Ало, да. Не го знаеш? Как да. Може да не го знаеш? Ма не го знам, бе. Ами? Ма той беше свършил, нали? Беше, нямаше. Да, аз заради това не го знам. Хиени, изкупили се всичко и не ми казват кое е топ. Прибирам преди пак да е изчезнал. Добре, ще видим и другите. Имаше и други силни, до които аз не успя да се докопам. Е, това знам, че се харесва и такова си взимам и аз едно. И другите просто трябва да ги донаредим. Обаче дали ще успеем днес, не е ясно. Това е стоката. Чисто улов. Хора, дойде един кашон от една иновативна примамка, която искам да ви покажа. Мятате си не силикон, ми мятате цял пасаж. И това водата играе така последния начин. Три рибки заедно. Ако искате да не закачате, така минавате през водорасли и през закачки. А ако няма закачки, правите е така. Виждате как става. И тук куката ви е оголена, така че хищника като захапе дори и леко веднага да се закове. Много яка и иновативна примамка. Може да я намерите в сайта и тук в магазина, ако има някакви останали. Това е малкия размер 65, има и голям размер. Печатница Crop, подарък специално за Twitch Fishing. Логото, а какво ще правим с това лого ще разберете малко по-късно. Донесъл съм два нови обитателя на аквариума. По-точно три и един рак, за да не скучае моя. Ето там имаме вече един рак, който живее от 2-3 седмици, значи средата е подходяща. Сега пускаме и новите обитатели. Хедшот. Шарана се опитва да изяде, хора. Штуката гледа. Хит! Беше прекалено голяма за баса, но штуката я удари брутално. Пускаме и другия обитател.
го човека, който се грижи за рибите и го всеки път им носи закуска. Обед и вечеря. Сега ще видите какво ще стане тук в аквариума. Андибул морков. Направо, така ли ти ги дават в турбичка? Да, брат. Сакче, в кисийка, в пликче. И място си пожелава. Чакай, чакай да изсипвай всичко. Ще стане мазъл. Да. Ау, бас, не нужда. Ау, зе. Изяде. Паня, костура ще удари тая. Та не е отсе. Е, тук има някаква болна. Штуката, гледай костура. Yes. Не можа. Штуката от там, штуката, гледай штуката. Ау, не можа да отсе. О, тая кубинка обаче, кубинката ще им се опре, брат, тая голямата, да знаеш, яде. Няма. Да? Просто не бързай. Да? Просто е бърза. Гледай го и Рачо. И той ще се включи в битката. Много е бърза. Оооо, това го записах от близко. Чичо штука. Да, штуката още е. Оооо, с пясък. С пясъка, брат. Направо я разби. А костурчето фана ли си нещо? Костура е най-изостава. Да, тая му влезна в устата, брат. А баса е още разпран от штуката. Штуката като огладня и той си го отнесе, защото той биеше като малка. Видя ли как щипна костур? Да. Той рака е куче. Той само дебне нещо, а мине покрай него и го гепва. Той... Ако оцели някоя от тия рибки, братле, ще я прибие. Подбират, брат. О, гледа тая. Страшно гадно време, хора, навънка пред магазина. По-лошо няма как да стане. А, его, бирника идва. Това е капацитетно. Тъкмо си мислех, че няма как да стане по-лошо. Чайте да влизам. Гледащо народ, ти викаш немало пари в магазина. Как да няма пари? То народ има пари, няма. Брат, ето, чекай малко. Това не колега помага тук. Специално ходи до Поли да ти купим пликче с монстери. За дърти динозаври. Пликче с монстери. Да, ето. Подаръч е специално, това е от нашата фирма. Гелеч гир. От нашата фирма специално. Фани, дай разопакуй. Че ти разопакуй подарък. Леле. Чек. Не е от Тоблерон, това е специално. За нова година. Абе, това от тия скъпите куки на зацеплайки. Скъпите, лимитираната серия. Да, я врът не е така, напри да виж. Е, за това въртене говориме. Ости го сега се върти. Виж как не спира. Самичко. Гледай го тос. Да ти е честито. Да, мерси. Ара, от нашата фирма за вашата фирма. Да, благодаря. Его, това е търговец. Идва, носи си нещата и си ги реди. Взимайте пример. И сам си плаща даже. И сам си плаща. Его. 3 дена начука 10 кила железо и гледайте какви най-хубави пак си купи някакви... Те са такова, Денис Родман, те не са за секли. Ти са мани и две. Човека бачка за Найко. Само ще 3-4 чифта и готово. Кажи, бе, какво си направил? Колко железа, колко обувалки? Горе-долу един чувал. Секви грамажи? 3-4 лева. Не, повече от 200 лева няма в каста. Киса, имаш 30, имаш 25, имаш 23, имаш... 18, имаш 15, няколко цвета на 15, даже имаш, защото нали, там в лайт варианта най-така. Обеха там, имаше един вид. Среща. Ау, бихови обувки, вика, имаш от кво са, оня, вика, може ли бе кара да ритнеш по газа? Ето за пореден път, хвърлят буклуците, събирай, братле, бързо. Тука ли е буклука, бе? Прилича ли ти на буклук това? Чува се дали и на това не му извикам 112. Да. Дали пак не е от съседната звирава? Не ме интересува откъде. Е, така не има се оправи България, докато някак си изхвърлят буклука, им падне, защото го мързи да ходи си изхвърли буклука. Струва 3 лева на разтоварището. Цял контейнер е 50 кинта. Дай, говорим, че е там са кофите. Да. Не, събирай, не си го изхвърлил с лопатка. Що го фърли тук този буклук? Прилича ли ти тук има маса, нещо?
паркинг. Ма какво извинявай, бе, брате, ти не си го направил без да искаш да ми се извиняваш. Ти във вас върнеш си ухола, буклуците. Толкова не го мързеш, ще ще и в реката ги върнеш. Да. Това. Пичове, в Twitch Fishing нямаше черен петък, но ще има дървена Коледа. От началото на този клип до края на празниците ще може да спечелите 300 награди. 5 въдици, 5 кутии по 100 лева, 5 кутии по 50 лева по избор, всеки Twitch Fishing Box печели. Силата на слуката бъде с теб, с тази кутия речно чудовище ще открия и какви ли още не такива готини късметчета, които ще ви се паднат във всички кутии. Със сигурност ще останат късметчета, така че ще има януари, февруари, може би ще стигнат късметите до март, така че може да си поръчате Twitch Fishing Box-ове долу от линка в описанието или в коментарите. А те първа почва Twitch Fishing Коледата, хора, и почваме да обикаляме в някой от градове. Така че ще бъде мега яко. Тези подаръци са възможни благодарение на вас. За вас, това е благодарение на всички вас, които пазарувате от twitchfishing.com, които сте членове на канала и ме подкрепяте. Без вас това нямаше да е възможно. В неделя очаквайте още един клип от Острова на прасетата. Не го пропускайте, ще бъде бруталия, много екшен, много смях и много обратни моменти. Ай, чао и до скоро! Ай!